Едно момче от еленското село Беброво постави основите на здравеопазването в младата българска държава. Започнал обучението си по времето на османското владичество в Килийното училище, по-сетне завършил медицина в Москва, Димитър Петров Моллов е българският лекар-хирург и политик, лекувал ранените във войните, а след освобождението на България създава болници, правила и организации. Участва активно в политиката и управлението на страната, за да може неговото отечество да пребъде. В Балкана животът е труден. За традиционните занимания на българина през вековете, земеделието, в планината всичко е много по-мъчно, отколкото за населението в равнинните части. Реколтата е слаба, климатът е суров, а през зимата често пътищата са непроходими. Тежко е било положението на българина по време на османското владичество. Така е било в Котел, Дряново, Трявна, Габрово. Така е било в Елена, а и в еленското село Беброво. Но точно тези трудности и лишения карат хората да бъдат упорити, да обърнат повече внимание на едни други човешки качества. Поради трудностите в земеделието, хората от Балкана се заемат предимно с животновътство, търговия и образование. За един такъв образован човек ще ви разкажа сега, отдал живота си на медицинската наука в младата българска следосвобожденска държава. Това е доктор Димитър Петров Моллов. Роден е на 7 януари 1846 година. Израснал е в бащеното си село Беброво. Макар че има спор за мястото на раждането му, сам доктор Моллов пише, че е роден в Беброво. Но в днешната изследователска работа тази тема за родното място на доктор Моллов не минава без напрежение. Те тук като идват да търсят разни сведения и аз си им каза, защо го пишете в Елена, защото си еленчанин. Ти вика, за какво спориш? Викам, че аз за какво няма да споря, като и чучо на баба ми и не може от 7 деца, 6 тях родени от Беброво, а пък само доктора роден в Елена. Много голям род Моловия. Тук в читалището имам едно родословно дърво. Много хора. С дядо Петър Молата, фактически той е един от първите, които са дошли тук в селото. Прадядото на доктор Димитър Моллов, дядо Петра Молата, е първият основател на фамилията. Турците са го нарекли Молла, защото бил учен човек. В Османската империя Молла е висш духовен сан. Но каква е била фамилията преди да приемат името Моллови, не се знае. Тук обаче става интересно, защото се говори, че те са от болярски род. И то не кой да е, а от рода на Асен. Да, от рода Асеновци, да, защото там в болярски род, защото там някаква чума, нали, доколкото тук нашите легенди за селото, че като чума излиза в Търново и те тръгват да бягат и им харесва нашата река, защото по-рано, преди корекцията, която са направили, реката е била като янтра, криволичаща много, с много завои и селото. И затова се заселват тука. Писмени доказателства няма, но хората там са убедени в това. И не е невъзможно, защото се знае и за други фамилии от Еленския Балкан, наследници на търновските болярски родове. И по всичко се личи, че родът Моллови не са обикновенни хора. Всички са образовани. А най-изявен е Димитър, син на Петра, племенник на Евстатий Хилендарски. Първоначално Димитър учи в родното си село. По онова време, понеже учителите били малко, след образованието си, по-будните ученици започвали да преподават. Така през 1860 година Димитър Моллов става учител в Съдина, Ковачевец и Върбица. И само след 3 години се сбъдва мечтата на 18-годишния младеж да учи в Русия. Неговият чичо, архимандрит Евстатий, духовник от Хилендарския манастир, го записва в Киевската семинария.
Те са трима братя и четири дъщери. И аз съм на брата му Иван правнучка. Другия му брат се казва Евстати, който е кръстен на архимандрит Евстати, чичо на доктор Малов. Той е в Хилендарския манастир бил на времето. И за да стане доктор Малов, да отиде да учи за лекар, и причината е в статия. И архимандрита взема тук три племенника негови на тос доктора, доктор Димитър Малов е брат му син, Сава Мирков сестрен син и още един, техен близък. Отиват ги най-напред в Хилендарския манастир и оттам ги завежда в Русия. Димитър Моллов най-напред уча една година в Киевската гимназия и по-сетне постъпва в семинарията. Завършва през 1867 година. Желанието му е да продължи в филологическия факултет на Одеския университет, но се записва да следва за лекар в Москва. Доктор Малов се оженила за руснакиня и понеже бил много му допада в медицината и го оставят на работа в един от там в университетите. Когато вече е завършил медицина, Димитър Молов става помощник на професор Гага в факултетната поликлиника. Това е един изключително и добър медик и отдаден и науката човек. Между другото, той в лабораторията на професор Соколовски, фармакологическата му лаборатория, защитава и дисертация на тема хлороформирането по метода на Клод Бернард, което за тогавашните години една огромна крачка напред. Доктор Молов става първия българин, български лекар и първия български хирург, който е придобил образователната степен и научна степен доктор по медицина. Това е в 1875 година. Цитиран е в основни ръководства по специалността и се нарежда между пионерите в световната анестезиология. За гордост на родината ни, след като напуска активната си работа, е назначен за помощник на професор Басов, който е един от учителите на великия физиолог Иван Петрович Павлов. Така че съвсем не случайен човек. Той е и първият български лекар, и първият български хирург, който е бил академичен преподавател по хирургия, макар и извън България, в Русия. Но спокойната научна дейност на доктор Молов приключва тук. Напуска след като обявява сръбско-турската война и идва доброволци в войната. Записва се в санитарната част на отряда на генерал Черняев. В Сърбия организира санитарен отряд и военно-полева болница. След войната е награден с най-високото сръбско бойно отличие и се завръща в Москва като герой. Обаче в Европа източният въпрос се изостря. В Русия продължава се работата и след обявяване на руско-турската война за България и доктора се пишат с Сава Мирков доброволци и те идват в България и повече не се връщат в Русия. Доктор Димитър Молов взема участие като подготвя специализиран медицински влак, с който стига до Галац. И макар че строга заповед го връща на преподавателското място в университета, за Димитър Молов съществува по-голяма повеля – да отдаде знанията и силите си на възраждащата се България. Не се примирява, докато не е назначен за лекар в българското опълчение. По време на руско-турската война, доктор Молов работи като губернски лекар във Виден. Ръководи санитарния влак на руския Червен кръст. Войната приключва и след освобождението на България, докторът по медицина Димитър Молов е избран за депутат в учредителното събрание в Търново.
Освен, че започва политическа кариера, работата му е свързана и с народно полезна дейност. Неговата дейност е в период, в който медицината в България е прохождаща. Той е сред първите лекари в следосвобожденска България. Докторът на медицинските науки Димитър Моллов е един от организаторите на здравното дело в България. По изискване на княз Дондуков Корсаков, всички губернски лекари в княжеството трябва да изготвят доклади за организацията на санитарната служба. Като образува правителството, искат по здравеопазването някакви сведения и накарват няколко доктора да напишат и одобряват сведенията на доктор Молов и законите за здравеопазването са от показанията на доктор Молов. Това са неговите прословути временни правила за санитарно управление на България. Този документ е оценен много високо и всъщност този документ представлява и полага основите на съвременното българско здравеопазване и е валиден и спазван 10 години. На базата на временните правила за устройството на медицинското управление на България, през юни 1879 година са създадени още болниците във Видин, Велико Търново, Варна и Елена. От 1879 до 1882 година доктор Моллов е председател на Върховния медицински съвет. Следват се идеите на руската обществена медицина, но са доста по-демократични в сравнение с руското здравно законодателство. Поради липса на специалисти и заради слабите икономически възможности за разкриване на лечебни заведения, се обединяват усилията на гражданските и военните лекари. Той е работил и като хирург. Разбира се, в условия нямат нищо общо с условията на работа в Европа по това време, тогава все още хирургията в България е била прохождаща, както и цялата медицина. Като хирург в София той е работил в старата турска болница, наречена Хамбарите, изключително тежки условия на работа. Там старши лекар на болницата е доктор Иродан Брадел, който е състудент, съученик и сподвижник на доктор Димитър Молов. А доктор Димитър Молов е старши хирург. Двамата извършват операции в тези изключително тежки условия и трябва да ви кажа, че те са герои на това време. Това са героични операции. Дори Парашкев Стоянов, който е основателя на академичната хирургия в България и първия български професор по хирургия в България, нарича доктор Молов великан на хирургията. Лекарят е един от основоположниците и на Александровската болница в София. Доктор Молов и доктор Брадел с техни съмишленици, лекари, са видяли, че в София трябва да има съвременна голяма болница. И всъщност, през цялото това време, докато развива своята обществена дейност, работейки в старата турска болница Хамбарите, на нейна база е създадена Софийската губерна болница, а на наследник на Софийската губерна болница е всъщност Александровска болница. И всъщност хората, които са спомогнали в най-висока степен държавата да построи болницата, Александровска болница, това са доктор Молов и доктор Йордан Брадъл с други лекари, които по това време са работили в София. Освен това, фамилията Молови е историческа, тя е исторически важна за българската медицина, тъй като семейната среда, в която създава доктор Димитър Молов, позволява един от неговите синове, професор Васил Молов, е първият български професор по медицина. Една от най-големите фамилии, която оставя трайни следи в историята на българската държава, българската медицина и здравеопазване, наука и най-много в историята на българския Червен кръст се родът Молови от град Елена. От него са доктор Димитър Молов, братовчедите му доктор Сава Мирков и доктор Йордан Брадел, както и неговият син професор доктор Васил Молов. Тъй съм чувала за доктор Молов, защото съм
родом от Беброво, моите прабаби, прадядовци, няколко поколения са си от Беброво. И като малка ученичка тук в основното училище, всяка година ходехме в здравната служба и ни учеха този курсови за червения, първа помощ към червения кръст. И тогава имаше разни въпроси, свързани с доктор Молов, и разбрахме, че той е един от основателите на Червения кръст, на българския Червен кръст. Богатата жизнена биография на доктор Димитър Молов, както и обществените му прояви, обществения му живот, участието му в науката, е немислимо без неговата съществена част от неговия живот, именно участието му в дружеството на българския Червен кръст. Лекарят от Беброво е автор на проекта Устава. Началото е още в Русия, където се запознава с дейността на руския Червен кръст и дълбоката си ангажираност с червенокръстското дело, той доказва и с участието си в санитарните мисии на руското дружество Червен кръст по време на сръбско-турската война и руско-турската война 1877-78 година. А до 1887 година заема длъжността заместник главен лекар на българската войска. Едновременно с тези начални стъпки, доктор Димитър Молов в разговор с княз Шаховски прави опит да създаде милосърдно дружество, както дружеството Свети Пантелеймон в източна Румелия, така и в княжество България. Предложението на доктор Молов намира поддръжка у много други държавни и обществени дейци. Осъществяването на идеята започва през 1882 година, когато той и доктор Сава Мирков правят официално предложение пред държавните институции и столичната общественост. Година по-късно инициативата преминава в ръцете на доктор Асен Шишманов и на общественика Димитър Карамфилович, които се опират на помощта и съдействието на доктор Димитър Молов и доктор Сава Мирков. Общите им усилия се увенчават с успех през 1885 година, когато се слага началото на Националното българско дружество на Червения кръст. Доктор Молов е избран за член на първия управителен съвет, защото по политически причини князът е отхвърлил предложението на инициаторите Димитър Молов да бъде председател. След всичко това, от 1879 година до края на живота си през 1914 година, той е неизменно дец и ръководител на българския Червен кръст. Докторът участва и в изработването на правилниците и на първото училище за милосърдни сестри на дружеството и на дружествената болница, на която през 1901 година е ръководител. Като подпредседател на българския Червен кръст, по време на Балканската война през 12-13 година, фактически ръководи мащабната дейност в помощ на медицинската служба на българската армия, тъй като председателят Иван Евстатиев Гешов вече е министър-председател. Дейността на доктор Молов в българския Червен кръст е възнаградена с множество отличия. Носител е на два ордена, Свети Александър III степен, връчени му през 1883 и 1886 година, както и на орден за граждански заслуги втора степен, който получава през 1896 година. Главното събрание на дружеството, проведено на 7 и 8 април 1937 година, го провъзгласява за негов почетен член. Заедно с Джон Бартън Пейн, Густав Адор, Приц Карл Шведски, сенатор Джовани Чираоло, Никола Кълпазанов, Керан Канчева и сестра Лукреция Петишева. Точната мотивировка е: доктор Димитър Молов, покойник, основател на дружеството и болницата при същото и бивш председател на управителния съвет. Друга голяма заслуга на доктор Молов за развитието на медицинската практика в младата българска държава е, че той е съосновател и пръв председател на Българския лекарски съюз през 1901 година. До 1947 година се приемат много важни правила за практикуването на лекарската професия, морално-етични норми и финансови взаимоотношения между лекар и пациент. Трябва да поздравя колегите си от Търновската лекарска колегия за инициативата, която са предприели във връзка с отбелязване годишнината от раждането на професор Димитър Молов. За съжаление, не толкова малко знаеме за него, колкото ми се струва, че сме забравили някои неща.
А това е един от хората, които е отдал изключително много, както на Българския лекарски съюз, така и на системата на здравеопазване като цяло и на България като държава. Той е председателствал първият събор на Български лекарски съюз в 1901 година, на който са присъствали около 304 делегата и на този събор е приет и уставът на Български лекарски съюз и забележете, в него залегат принципи като демократичност, прогресивност, обществено здравеопазване и първостепенно значение на профилактиката. Това, което 115 години по-късно, е също изключително актуално. Доктор Димитър Молов е един от хората, които се е занимавал така усърдно и с законодателството, и с промени в законодателството. Той е успял да завоюва и правото на съюза, на Българския лекарски съюз, да обсъжда законите, санитарните правила в Княжество България тогава и 1902 година, заедно с 48 народни представители, внасят законопроект, в който определено се залагат принципите на здравеопазването от тук насетне. И Българският лекарски съюз се узаконява и му се дават правата да се произнася за санитарните нужди, да преглежда санитарните закони и наредби и да посочва желаните изменения в тях. Издава задължителни за членовете на съюза етически правила. Същото, което и в момента. Това е един изключително отдаден на идеята и на медицината, и на организацията ни човек. Това е човек, който заслужава дълбок поклон. Членството в съсловната организация е било задължително. Българският лекарски съюз е втората професионална организация на лекарите в света след английската. Задачата на организацията в началото била да защитава интересите на лекарското съсловие и да определя техните хонорари. Постепенно нейната роля и функции се разширяват и тя прераства във важен фактор за организиране на медицинската помощ в страната. Доктор Димитър Молов е от тези млади българи, които не само завършват университетското си образование в чужбина и продължават да работят по професията си, а след завръщането си в България се включват активно в развитието на българската наука и изграждането на академичната институция. В протоколите на заседанията на действителните членове на Българското книжовно дружество през 1881 година името на доктор Молов е споменато като спомагателен член на книжовното дружество и като дописен член на дружеството. Той се занимава с дейността на дружеството още активно от 1898 до 1913 година. Но в първите години от неговата дейност за организацията на книжовното дружество в София, той става и редовен член през 1884 година. В своята дейност в образователните среди, доктор Молов се придържа най-вече с развитието на медицинската наука в България и с така наречения клон на природомедицинските науки. Доктор Димитър Молов публикува статиите си в периодическо списание. Това е едно от първите периодични научни списания, които се издават още в Брайла през 1870 година. Той се грижи за изписването на това списание, за издаването на това списание до края на живота си. Периодическото списание. И той не само публикува своите статии, ами той въвежда едни критерии за това кои статии могат да бъдат публикувани и кои не могат да бъдат публикувани. Това е много важно за това списание, защото е първото научно списание. Трудовете на нашите учени, казва Молов, трябва да бъдат оригинални и приносни. Когато доктор Молов е прият за редовен член на дружеството, той се включва в една комисия по строежа на академичната сграда. Той присъства при полагането на основния камък на сградата, в основите на която е поставена една стъкленица, в която която съдържа първия устав на дружеството и списъка на редовните членове на книжовното дружество. Едновременно с уреждането на организационно-финансовите и материалните въпроси на дружеството, управителният съвет, чийто член е Димитър Молов, се заема с допълнителни видоизменения на устава, същия устав, който е
е прият през 1884 година. Целта на тези допълнени изменения са с оглед да се утвърдят едни принципи, които да способстват българското книжовно дружество да се оформи като напълно съвременно научно учреждение за организиране и за развитието на науката в България. Димитър Моллов не просто става заместник-председател, а по времето на неговото ръководство Българското книжовно дружество се превръща в Българската академия на науките. За председател е избран Иван Евстатиев Гешов, близък на доктор Моллов и много силна фигура в историята на България. Защото тандема между тях е много важен. Работа, съвместната работа с Гешов. Един е бил банкер, имал пари, е давал пари за сградата и за това и дружеството да бъде икономически независимо, а други организационно се е старал. През 1911 година е приемането на първият закон за академията. Не само като заместник-председател, а и като председател на научния клон на природните и медицинските науки, доктор Моллов се заема с неговите организационни въпроси и дълги години работи и публикува в периодическото списание своите медицински трудове. По негово време нарастват успехите в областта на хуманитарните науки, в точните науки, в природните науки, хидрологията, метеорологията. Какво става с медицината? Медицината отбелязва успехи в областта на антропологията и лечението на детските болести. Не могат да бъдат пренебрегнати обаче негативните моменти от дейността на книжовното дружество, което става обществено активно в един много труден политически период. Това е поредната политическа криза, известна като университетската криза. От Софийския университет са прогонени 1200 студенти и старите професори са уволнени. Тогава Българското книжовно дружество се обявява за защита на професорското съсловие, за защита на университета и против решението на министъра на просвещението да се заместят уволнените професори с преподаватели от Софийските гимназии. Членовете на книжовното дружество създават дарителски фонд, наречен професорски, чиято цел е да помогне на уволнените професори материално и най-вече за университетската издателска дейност. Малко хора знаят, че той дарява на академията на два пъти неголеми суми, но точно на време и точно на място. Първата година е 1886 година, когато той внася в касата на академията сумата от 2000 лева за образуване на така наречената Аксаковска премия. Тази Аксаковска премия трябва да поощри написването на труд, който да е свързан с образованието и с възпитанието на българските младежи в Русия в един много интересен период 1835 преди освобождението до 1880 година. За съжаление, такъв труд не е написан. Малко по-късно той дарява една сума около 10 000 лева, която е съобщена от неговия син, доктор Владимир Моллов, на съседание на управителния съвет, две години след неговата смърт. Сумата е дарена, за да се образува фонд на името на Димитър Моллов, от лихвите на който фонд да се награждават трудове по медицина и тези трудове да бъдат направени достояние на българското общество. Участва в учредителното събрание на Народната библиотека. Избран е в комисията, която е първото ръководство на библиотеката. Два месеца по-късно е отворена читалня, а доктор Моллов осъществява своята грандиозна идея за разпространение на бележитите творби и научни издания. Създава дружеството Свети Климент. По този начин, още същата година излиза първия том на библиотеката. Активният живот на лекаря от Беброво засяга и други различни обществени интереси, някои от които по-любопитни. За един такъв случай се разказва във вестник Марица. По случай възкачването на престола на княз Александър Батенберг, светва първата електрическа кружка в България. По този повод Пловдивският вестник в рубриката си Български отдел пише: «Вчера стана една превъзходна илюминация. Градината, която се намира срещу палатата, бе великолепно украсена. Доктор Димитър Моллов достави извиена апарати и други потреби за произвеждане на електрическо слънце, което осветяваше всичката градина и градския часовник», допълва изданието. Но политическият живот на Димитър Моллов далеч не е бил само в светлина.
За няколко мандата докторът е бил народен представител. Кариерата му на държавник не минава без сътресения. През 1881 година княз Александър Батенберг суспендира Търновската конституция. Ограничава избирателното право и ролята на парламента и управлява чрез укази и назначени от него правителства и държавен съвет. Още от възкачването си на престола княз Батенберг е в обтегнати отношения с либералната партия, чийто член по-късно става Димитър Моллов. Князът сваля от власт правителството на Петко Каравелов и назначава на негово място кабинет начело с военния министър генерал Казимир Ернрот. Водачите на либералната партия Петко Каравелов, Драган Цанков, Петко Славейков и други са арестувани или изправени пред съда по политически обвинения. Няколко години по-късно, убеден в линията на либералната партия и след като свършва тази политическа криза, известна като кризата с режима на пълномощията, Димитър Моллов се присъединява към организацията на Драган Цанков. Докторът става един от първите министри на народното просвещение. Ала като крайен русофил, след убийството на Христо Белчев, доктор Моллов е интерниран в родното си село Беброво. Той е имал неприятности с този. С Стефан Стамболов и Стефан Стамболов го интернира заедно с Петко Каравелов. Не мога ти кажа точно колко година ли, година и половина ли, колко и стоя. Обаче и помагал на хората при нужда за лекарска помощ и даже е имало един Иван Цигуларев. Той е бил някъде младеж и получава бъбречна криза и се налага да му се прави операция. И доктор Молов се заема с тая работа и му прави операция на пикочния канал някъде. Нямало специално оборудвани хирургично, за да му направи операцията, но с негови инструменти, които си донесъл от София, когато са го интенирали. Телевизирал ги само там по старому както. На една маса слагат и или на маса, или на нар, както тя казва, не знам точно кое е било. С белите чаршафи, направено тъй като легло. И те му направили на тос операцията. След операцията, нали, тя излиза сполучлива, човека се оженва, то било младо момче, още не женено ергенчи. И след това се оженва, има си 5-6 деца и така си живее и до късно. И след това вече, като минава на доктора тук заточението и се връща в София. В София се завръща след свалянето на Стефан Стамболов от власт. Димитър Моллов оглавява парламентарната анкетна комисия за разследване на дейността на предходното правителство. Въпреки политическата си ангажираност, намира време да се изяви и като редактор на медицинските списания «Медицински напредък» и «Български лекар». Един път е бил кмет. След освобожденския период от историята на нашия град, София се разраства изключително много. Тя е на самото освобождение била около 18 000 души, от които в града остават около 10. И всъщност първите години след освобождението, това е едно време на големи предизвикателства, защото онази София е била с криви кални сокаци, без тези мащаби, които имаме днес. Това е едно малко село по сегашните стандарти, кално, с население със селски бит и отличавали се единствено храмовете. Света София е съществувала общо взето в един доста повреден вид от едно голямо земетресение в средата на 19 век, от онда Свети Георги, джамиите. Много от тях са съхранени и до днес под една или друга форма. В този период на кметския пост се изреждат различни фигури, една от които е доктор Димитър Петров Моллов, който е от около една година, 1895 до началото на 1896 година е бил кмет на София. Да бъдеш кмет по това време обикновено означавало да се занимаваш с организация на градския живот, полицейски задачи,
Тогава са се полагали основите на много от така институционалните рамки на България. Той е един от основателите на българското здравеопазване, но, например, това е периода, в когато започват първите плахи опити за регулиране на уличната мрежа на София. Тогава се строят първите фабрики в града, държавната печатница е изградена в този период, това е днешния Национален музей за изобразително изкуство. За една година не може да се направи много, но ние като столичани сме благодарни на доктор Молов, най-вече заради големия му принос към българското здравеопазване. По-конкретно той е един от основателите на Александровската болница, на Българския лекарски съюз, на санитарното дело в България. Можем да кажем, че макар и сравнително кратко управлявал като кмет, той е една от най-интересните личности, управлявали София в края на 19-ти и началото на 20-ти век. Има такива хора. Има такива хора, които, за съжаление, сме забравили за тяхното съществуване и за това, че те са отдали и сила, и енергия, и живота си, едва ли не, за тези идеи. С цел нещата да бъдат доведени до по-добър край. Изключително похвална инициатива и аз съм щастлив, че имам възможност да в дадения момент да взема отношение и мъничко да допринеса за това Димитър Молов да не бъде забравен, да си спомняме с него с уважение и с преклон. Съвсем не случайен човек. Човек, който, пак повтарям за кой ли път, но няма да си умора да го повтарям, защото на нас не трябва такива хора. Ние трябва да знаем, че те са съществували, трябва да се гордеем с тях и те да бъдат и пример. Това са един от нашите учители. А учителите не трябва да се забравят във всяко едно отношение. Земния си път доктор Димитър Молов приключва на 8 януари 1914 година в столицата, където е погребан по подобаващ начин за големите му заслуги за развитието на нашето здравеопазване. А днес на името на доктор Димитър Молов е учредена награда, която се дава на най-достойните лекари. Ние като Търновска колегия сме горди, че сме наследници на доктор Димитър Молов. Лекар, общественик, политик, един човек, който много съгражда, а не разрушава. Той е съорганизатор на Български лекарски съюз, организирал е Червения кръст, той е организирал и обучението на медицинските сестри, бил е за известно време кмет на София, учредил е и изградил Александровска болница. Това е едно послание и към днешните политици, че реформата и здравеопазването се прави от хора, работещи в здравеопазването със сърце и душа. 2011 година учредихме Моловите дни и почетен плакет на името на доктор Димитър Молов. Заедно с областна администрация и община Елена, ние всека първа събота на месец юни честваме Моловите дни. Горди сме, че сме негови наследници. Не може да има развитие без история. Ние трябва да се учим от нашите учители. Това научихме за доктор Димитър Петров Молов от еленското село Беброво. И ви го разказахме на вас, а вие да го разкажете на други. Защото, както се каза, такива хора не трябва да бъдат забравени.